Здравейте на всички! Шалом, мир. Едно от еманациите и проявленията на Хашем като мир. Днеска да говоря за дълбоки неща, тъй като хората много бъркат и сътворяват най-различни видове идоли под каквато и да е форма. Това е забранено, дори и човек да е. Да обясня какво е това еманация, какво е това проявление, и какво е това творение, и какво е това Бог. Какво е това Юд и Хей, и Вав и Хей, което вие наричате Йехова, Йова и Яхве. Това Юд и Кей, и Вав и Кей всъщност е цялото творение, което виждате в момента. Зад самото творение на самата снимка виждате бял фон. Това е една огромна безкрайност, която се нарича Ейн Соф. Кетера горе короната, това е буквата Юд, от която вече се появява едно друго наименование, което се нарича Орен Соф, даващ светлина от Ейн Соф, безкрайният, бялото, което виждате цялото. В себе си той създава ограничение, което се нарича творение. И така, четвърто ниво в юдаизма на Пардес, значи има Тората 4 нива, повтарям го за 1 милион път. Пшат, Ремес, Драш, Сот. Сот е Кабала. През Кабала. Четете си, няма проблем, трябва да знаете и да четете и на първичното четене, четете си го, няма лошо. Но вие трябва да знаете тайната, която от самия ваш Исус дори каза, на нас е дадено да знаем тайната, евреите, а на нея, на вас, езичниците, само с притчи. Тоест, според кабалистичното еврейско разбиране, почти цялото човечество постоянно изпада в Авода Зара. Това е идолопоклонство, чуждо служение към идоли, включително човеци. Защо днес по интернет, по YouTube канали постоянно се говори за различни богове, цивилизации, висши същества, извънземни раси, отделни сили, различни духовни източници. Но почти никой не задава най-важния въпрос: какво всъщност е еманация, проявление? И каква е разликата между източникът и проявлението? Защо ако не разберем това, неизбежно изпадаме в Вода Зара, а Вода Зара, което е идолопоклонение. Според Кабала всичко започва през Ейн Соф, безкрайният. Но тук трябва да разберем нещо много важно. Ейн Соф не е някакъв бог сред други богове. Не е същество в някакъв космос. Не е никаква енергия, не е цивилизация, не е никакъв персонаж. Ейн Соф е безкрайността отвъд формата, която виждате тук в момента, отвъд всяко разделение, отвъд време и пространство. Преди всяко творение, преди всяка форма, преди всяко аз и ти. И тук идва големия въпрос: как от безкрайното се появява крайното? Или от безкрайното се появява началото и краят? Както описано в Исаия съм първи и последният. Как от абсолютното единство възниква свят с форми, тела, личности, материя, разделение? Кабала дава удивителен отговор чрез Цинцув, самоограничение. Т.е. безкрайното Ейн Соф не изчезва, а скрива част от светлината си в тъй наречено това, като виждате, творение, част от светлината си, за да може да се прояви в пространство за творение. После в това пространство влиза лъч, наречено Каф. Каф е тънка линия светлина, която прониква в творението през буквата Юд. Оттам започва и самата еманация и проявление. И тук е важно. Еманация не означава еманация на каквото и да било, не означава отделен Бог. Еманация означава проявление на единният източник, Ехат. Това е огромна разлика. След това светлината започва да се структурира в 10 сферота, 10 проявления,
И това не са 10 Бога. И това са 10 начина, по които безкрайната светлина става достъпна за самото творение. Но и тук хората често грешат. Сферотите не са отделни богове. Те са просто функции на проявлението. Някъде могат ги наричат ангели. Както светлината може да мине през различни светове, но източникът винаги остава един, ехат. И тук стигаме до Ютикей и Вафикей. Свещеното име. Според Кабала това не е просто име. Това е самата структура на творението и самото творение. Дори може да кажа, че това е Адам Кадмон или Адам Ришон. Ют, точка на първичен импулс. Хей, разгръщане пространство. Вав, канал, поток между нивата. Последната хей, това е проявленият свят, нашия свят, материалният свят, Малхут. Тоест, цялото творение е просто една еманация през самата структура на самото творение, което в целостта си се нарича Ют и Хей и Вав и Хей. Всички духовни светове и нашия материален. И затова Тора не е просто религиозен закон. Тора е карта на творението. Път за тикун, поправление. Но какво случва после? Съдовете се ограничават. Сферотите. Светлината влиза в тях. Появява се разделение. Има цимцул след цимцул, т.е. смаляване, свиване и така нататък. Появява се тук вече егото. И всеки един човек, който продължава да бъде в това състояние, той си е постоянно живее в състоянието, в което е бил първичният Адам, който е пуснал егото вътре в себе си. Появява се усещането, аз съм отделен, и тук започва проблемът на самото човечество. Вместо да виждаме проявленията като проявление, започваме да ги приемаме като абсолютни източници, както примерно християните приемат Исус за някакъв абсолют, т.е. някакъв космически спасител. И това вече е авода зара, идолопоклонение. Ако някой се покланя на планета, ангел, цивилизация, енергия, човек, раса, технология или някакъв бог като отделен независим източник, тогава еманацията се откъсва от Ейн Соф. И това е водозара и идолопоклонство. Не защото формата е лоша, а защото относителното е обявено за абсолютно. Днес виждаме това навсякъде. Хората говорят, тези богове, ама там пишело в началото боговете са творили, земята и небесата. Матай едно бара в единствено число. В началото са твори в единствено число Елохим.